Здравейте, скъпи приятели! Ще се опитаме в 52 предавания, 52 седмици с доктор Сердев да ви запознаеме с историята на естетичната хирургия или както в нас е по-известна като козметична такава. Той ще ни запознае с разликата между естетична и козметична и в 52 лекции ще може да разберете заедно с нашите гости какво всеки от вас може да направи, за да бъде по-красив, по-хубав и да успее в живота. Днес ще бъде наш гост Дани Златанчева, много известна журналистка и наша приятелка. И ще започнем с първия въпрос към доктор Сердев. Започва предаването с една изключително красива купа. Какво означава това, защото зрителите естествено ще зададат този въпрос? Тази купа е награда за цялостно творчество, както се присъжда във всички сфери на изкуството. Тя беше присъдена на трима души на последният конгрес на Международният колеж по козметична хирургия на доктор Пьер Фурние, който е учител на почти всички козметични хирурзи в Европа и в света. Много популярен, популяризиращ абсолютно всички нови методики в тази сфера. Едната от наградите беше дадена и на мене и това все пак беше много приятно за мене. Смятам, че това показва нивото на българската хирургия като цяло, на българската медицина. Искам да задам един въпрос на Дани Златанчева. Как в журналистическите среди така приемат това желание на много млади момичета да коригират своята външност? Ами мисля, че специално моите колежки журналистки са за корекциите, независимо дали става дума за устни бръчки, бюст, бедра или друга част от женското тяло. Те са съвременни, млади, отворени към всичко ново жени и за тях една такава намеса е само плюс. Това число и за мен самата. Доктор Сердев има наблюдение от много години, той ще ни каже отколко. Помагат ли тези корекции на хората да израснат в обществото, да намерят своето място? Няма начин на хората, които са идвали за първи път при вас, след това да са идвали и пак. И вие, може би, ще кажете някои свои наблюдения. България е една много интересна страна, тъй като икономически обществото се промени към свободен пазар от 90-та година. В момента по-активната част от населението, от българите, са младите хора. Младите хора правят бизнеса, те в тях са финансовите средства, те са активни, те се борят в живота да прогресират, да се наложат. В тази сфера вече добрият външен вид има голямо значение. Облеклото, поддържането на някои детайли от външността, които понякога пречат на човек да бъде възприет нормално от обществото. Да кажем, един прекалено голям нос или крив нос, или една несъразмерност на лицето, несъразмерност на тялото, може да навреди много на един човек, който иска да постигне социално ниво. Тоест, българите много отдавна са казали, че приемаме хората по външен вид, по облеклото е казано, но по външният им вид, по тяхният чар, по тяхното излъчване, което е наша работа. А бихте ли променили нещо по тялото си и защо? Аз съм много възрастна и е късно за вас, младите. Бих ви препоръчала да сте внимателни, да се грижите за себе си обязателно, да не се преуморявате, защото на стари години ще плащате. Принесла съм за пластичната хирургия и бих променила нещо в себе си, стига то да ми донесе желания резултат. Ако се чувствам по-добре и ако стана по-красива, да. В тялото ми? Да. Нищо, всичко е хубаво, моето тяло. Нищо не бих променила. Пък нямам и достатъчно пари да го направя. Нищо на мен си ми харесва тялото, няма смисъл да го променям. Аз общо взето харесвам тялото си, въпреки че не изглеждам перфектно. Не бих променила нищо. Какво бихте променили по тялото си и защо? Ми много работи и не знам защо. Не съм запозната с тези неща, не ме интересуват, не мисля да си правя, не ми харесват.
Трябва да сме естествени, ми не знам. Пластичата е много вредна, но естетичната не знам каква. А бихте ли променили нещо по вашето тяло лично? Не, харесвам се естествено, харесвам хората такива, каквито са. Не, първо нямам парите и мисля, че не ми трябва. За сега не, за бъдеще не знам. Ей, туиш кембе, да го няма, това бих променил. Как може да се разпредели възрастово по-голям процент, примерно между 10 и 20 години ли идват по-млади или по-стари или горе-долу, някакво процентно съотношение между възрастовите групи, така да ли имате наблюдение? Да, по принцип козметичната хирургия се може да се намеси и при много млади. Да кажем, деца на 5-6 години започват, с тях започваме с корекция на ушите. Тъй като следва училищен период, където децата не са много нежни едно към друго, могат да наследят комплекси. Това е периода, когато се оперират ушите при децата. А носовете, да кажем, от 13 годишна възраст нагоре, естествено трябва да знаят всички, че след до 18 годишна възраст приблизително има продължение на растежа на тялото и на черепа и на части от тялото. Следователно може да се наложи втора корекция, но рядко. И ако погледнем процентно какво искат нашите пациенти, в 92% от случаите те искат красота. Идват и казват, аз искам да бъда по-красив или по-красива. Моля, направете ме. Тоест, възрастовата група е по-ниска. Предимно, около 60% са пациенти между 18 и 35 години. И до към 45-52 годишна възраст се смятат все още за сравнително млади. Докато възрастните пациенти, които са над 55-60 години, с един по-малък процент в случая в България, това е групата на по-социално слабите, за съжаление. Точно обратно на развитите страни в Европа, в САЩ и така нататък, по-възрастните хора разполагат с повече финансови средства и те превалират като пациенти при тях. Но в случая не говорим за красота, а за подмладяване. Връщане малко назад в придобиване на по-добър външен вид, за да могат хората да преживеят старините си в по-добра среда. Аз лично съм виждал резултатите от дейността на доктор Сердев, на манекенки, които преди 6-7 години са започвали своята кариера. Те сега са днес едни от най-известните. Искам да питам журналистката Дани Златанчева. Тя пише за най-известните наши звезди от естрадата и фолка. Дали има наблюдение, без да казвам имена, разбира се, за развитието на таланта на тези дами? Безспорен факт е, пък и публична тайна, че една жена била тя манекенка, певица, но или пък актриса. Кариерата ѝ тръгва стръмглаво нагоре в момента, в който направи корекции на бюста, на устните, та дори и на носа. Не знам, моите наблюдения показват, че напоследък много жени от шоу-бизнеса наблягат на носа, държат да си направят корекция на нослето. Не знам каква е причината, може би доктор Сердев ще даде отговор. Българката е станала с по-голям нос напоследък, отколкото обикновено. Това доктор Сердев може да каже, но обикновено всяка една такава намеса е в плюс за кариерата. Да не говорим, че такава намеса особено полезна, ако жената имала някакви здравословни проблеми. И поради тая причина някои така дефекти по тялото са се появили, тогава е повече от наложително. Мисля, че нито една дама не би отказала при подобен случай намеса, колкото и шубе да я е да се оперира и да легне под ножи. Би ли направила корекции върху себе си и би ли се доверила на доктор Седев? Ами, разбира се, това е въпрос на време. Едва ли ще стане в близката една, две или три години, но след това с сигурност. Така е построен женски организъм, че натрупва мазнини на места, на които дамите не желаем. Да. Няма как да се стопят, колкото и да спортуваме, колкото и здравословно да се храним.
природата е по-силна понякога да. От нас. Еген, когато нали, дойде момента да не си харесвам егенето вече, да. Тогава ще се обадя на доктор Сердев. Този малък въпрос, да. Дали... А сега аз по обратните път ще тръгна, тъй като Дания е наша приятелка и ние не бихме искали да спориме, но бих казал, че не става дума за егене в красотата. Красотата на възраст, на по-голяма възраст, след 35 години няма красота, която да завладее света и да наложи някакви норми в обществото в световен мащаб. Красотата е, когато хората са млади. И това, което е нашата работа, не е да изчакаме да остареете и тогава да ви правим, а да направим младите хора да са краси, защото красотата влияе на обществото. Къде една красота, казано е, че красотата спасява света, не. Че красотата влияе благотворно на социалната среда. Всичко, когато е красиво подредено, защо ние не обичаме... да кажем, когато улиците ни са мръсни, когато къщата ни е мръсна. Защо? Защото вътрешно в себе си ние живееме с желанието за красота и чакаме мига да изживееме красотата. И затова бих казал, че този отговор не беше перфектния, защото първо, не възрастта е тази, която кара хората да търсят красотата. Вторият въпрос, който се повдигна за носовете, това всеки човек го чувства не са подсъзнателно. Носовете на българите са малко по-дълги. Това е етническа черта и това разваля пропорциите на лицето и естествено, че както казваш един мой приятел, българите, ако си оправят носовете, ще станем една прекрасна нация. В този смисъл става дума за пропорции. Да. А когато ние търсиме красотата, хората най-често контактуват с очите. Ние се гледаме в очите и контактуваме. Следователно, нашата работа е не само да създадем пропорциите, но и да освежим очите, поглед да го направим излъчващ. Това е действително. Другите части, естествено, билост, стройни крака, добри пропорции на тялото, добри пропорции на лицето, ъгли, обеми, всичко това. Затова ние ще говорим и за една година в 52 предавания и ще го разясним в детайли. Идеята ми беше такава, че българската жена като цяло е ориенталски тип жена. Тоест тя може да е по-слабичка до към 25 години максимум. След това нали, тя е жената с ханш, с предраз, не съвсем дълги крака и с нали, въпросното носленце, което споменахме. А пък вие имате дали идеята да я правите европейка сега, стройна висока. За тази промяна всички методи и средства. Европейките не са най-красивите жени. Вкусно. Да, бих казал, че българките са по-красиви като процент. Като процент от обществото или броя на красиви жени в Европа. Но има европейски стил, европейска мода или американска мода. Има пропорции, които са наложени дори като сантиметри. 90, 60, 90. Това са стандарти, които влизат в съзнанието на всяка жена и на всеки мъж още от младите години. И това са действително стандартите европейски, европеидни или пък които се налагат в света. И общо заето в Азия биха искали да приличат на европейския тип жени, както и в арабския свят. Или въобще третия свят, независимо дали е арабски или други страни, които ние даже не можем да ги локализираме в Малайзия и така нататък. Но нашата цел е да се преборим действително с натрупването на тези масни тъкани, защото това е най-голямият бич на човечеството, затлъстяването, което се ръководи от стила на живот, за състоялият живот, повишеното хранене и лошото хранене към въглехидрати и мазнини. И другото е много важно. Преди да затлъстееме,
пак имаме какво да правиме по една жена. Тоест, не смятайте, че една жена, ако е слаба, е хубава. Напротив, точно модели, манекенки, слаби жени имат най-голямите проблеми, поради това, че при тях на бричове, колената, всичко това се вижда много по-ясно. Липсата на пропорция в тялото. Един модел или един манекен може да бъде слаб и да не бъде красив. Много от тези жени се... Естествено, моделите не са най-добрите ни пациенти, тъй като те тръгват от нулата и финансово. Не всички модели имат тези възможности, но тези, които имат, след това прогресират. Но всяка една млада жена в обществото търси тази. И нашите пациенти не са само модели, тъй като това е... Всеки се интересува кои познати личности сте направили. Много малко са познатите личности, процентно спрямо общата социална среда, която като пациенти, които идват при нас. Пациентите са от всички социални групи. Бих казал, че има и много бедни хора, които дават всичко за децата си, за да могат те да станат хубави, да имат един по-добър живот. Т.е. по-лесно да влезнат в обществото, да бъдат забелязани. Знаем, че още от фараоните до днешни дни основната тема е била как Твореца да направи нещо, че това нещо, не говорим за човешкото тяло, да изглежда съвършен. Всички знаят, нали, кръга с квадрата на Леонардо да Винчи, всички знаят как, нали, това трябва да е тук перпендикулярно, хоризонтално и така нататък. Има ли такива пропорции в козметичната хирургия? Има ли такива закони, по които да се изгради човешката фигура, или трябва специфичен подход към всеки пациент? Абсолютно. Естетиката е създадена от елините като наука за създаване на красота, като изкуство по-право. Нарича се изкуство за създаване на красотата, както и козметиката като римска наука в древният Рим. Т.е. козметика и естетика покриват идеята ни за красота, за създаване на красотата. И всичко, което са създали тези древни елини и римляни, е останало в нас. Дори българите изучават тези части от история на изкуството, части от тези закони на естетиката, още в училище. И се оказва, когато аз контактувам с моите колеги, се оказва, че те много малко познават естетиката. И там е проблема, тъй като козметичната хирургия е изкуство. Това изкуство трябва да се базира на естетични норми, пропорции и така нататък. Естествено, че има златно сечение на лицето, има ъгли, носа, ушите. Повечето от ъглите на лицето са под 30 градуса. Други са под 60. Златното сечение е нещо, което вълнува много народи. Поднася се в две различни разновидности, като едното златно сечение е равното разпределение на лицето. Другото златно сечение, което също се е наложило в латиноамериканските страни, това е сечението 1 към 0,68 и прогресията. Това е сечението на кредитната карта. Но това е сечението на първата ни фаланга спрямо втората, спрямо третата. Сечението на дължината на мишницата спрямо предмишницата. Съответно на тяло, бедра, подбедрици. Абсолютно всичко това е разпределено в тези два вида сечения, които и пропорции, които са много важни за създаване на едно красиво тяло. Това, което правим, е ние да издължаваме. Тъй като естествено всичко земното притегляне кара тъканите да изглеждат по-овиснали, или пък с течение на времето губиме своята красота поради овисване на тъканите. Нашата цел е да вдигнем обратно нещата, да издължаваме лицето. Младостта е в една по-дълга част на долната част на лицето, в по-дълги крака.
и така нататък. Това е нашата задача. Нашата цел е да обърнем очите нагоре, както се казва маската на комедията. Едни и същи очи в издължени нагоре се дават тази ярка личност, контакта, яркият контакт с другите хора, докато същите очи обърнати надолу, всеки може да пробва да нарисува това, дават един тъжен вид, дори когато човек е весел, той изглежда много зле. Това е нашата работа, просто да дадем искрицата шампанско в погледа на всеки един човек. Каква е историята в България? Каква е историята на развитието на доктор Сердев? От кога започнете да се занимавате с козметична хирургия? Козметичната хирургия легално може да се практикува след разрешаването на частната медицинска практика. Козметичната хирургия е частна дейност. Това е единствената част от медицината, която се заплаща единствено от пациентите. По тяхно желание, без те да са, без да боледуват, без да имат дефекти, без да имат нужда от корекция на дефекти, това, което каза Дани, това е съвсем друг вид хирургия. Корекция на дефекти, това е пластична хирургия. Ние говорим за здрави хора, оперираме здрави части от тялото, коригираме състоянието на пациентите да бъдат в състояние, да бъдат оперирани в състояние на клинично здраве с оглед тяхното разкрасяване. Това е козметичната хирургия или естетична. Един и същи смисъл, изкуство за създаване на красота. А иначе ние сме практикували, всички лекари са практикували частично тази козметична или естетична дейност в клиниките, но тогава те бяха държавни болници. В държавната болница средствата са отделени за лечението на болните пациенти и реално отклоняването на средства за козметична хирургия е неправилно, както и сега. И смисъл, здравната каса не участва въобще в този процес. Здравната каса не участва. Публичните или държавни университетски така и други болници, тяхният бюджет е за лечение на заболяването и затова неправилно е да се краде от бюджета на болниците и на клиниките, които са държавни, публични и така нататък, платени от касата. И от друга страна, неправилно е тази хирургия да бъде смесвана с други инфектирани състояния на заболявания, тъй като тя трябва да бъде абсолютно стерилна, да бъде изнесена извън болничната, вътреболничната инфекция, за да можем да намалим осложнението до един разумен минимум. В природата няма 100% сигурност абсолютно никога. Така че ние имаме предвид всичките рискове, когато правим нещо, но има познати рискове, има и непознати рискове. Тоест, в тази сфера козметичната хирургия никога не може да се пребори за 100% пълно удовлетворение, както на лекара, така и на пациента. Така че нашата дейност беше разгърната едва след 1994 година, когато се разреши наново частната медицинска практика, лекарска практика. И тогава вече в България се създадоха първите клиники или медицински центрове за решаване на тези проблеми, красотата, разкрасяване на пациенти, на здрави пациенти. Общо взето, ако погледнем как се е представила България през тези години в световен мащаб, даже ние ще покажем някои снимки. 1994 година, още в зората на българската козметична хирургия, нашето представяне беше толкова силно, тогава
Ние бяхме трима души, които представихме в щатите разликите между тоталните масклифтинги и новите методи, които сега са толкова нашумяли и се водят на българско име. С български инструментариум, с български конци и така нататък, които не могат да бъдат произведени на този етап дори и в водещите страни. България има с какво да се похвали. Още 94-та година името на Националното българско дружество по естетична хирургия и естетична медицина, което беше създадено в 93-та година, в зората, когато се очакваше да бъде разрешена частната медицинска практика. Името на това дружество беше изписано на трето място като научен спонсор на международния журнал по естетична хирургия, който от общо 7 научни дружества в целия свят, на първо място 2 американски, трето място българското, следваха френско и така нататък. Това действително е гордост и това е един документ, който показва качеството на нашата дейност и представянето ни в чужбина. В последствие много неща се случиха. Като председател на българското дружество бях избиран на много международни длъжности. В момента съм редактор към 4 международни списания, главен редактор на едно онлайн списание по козметична хирургия. Освен това съм директор към Международната академия по козметична хирургия. Бях избран за миналата година за директор и към Международния борд по козметична хирургия, който е тази част от международната формация, която обучава и изпитва. Аз също имам легализирана диплома от този международен борд за специалност по козметична хирургия, т.е. сертифициран съм от международния борд. В момента участвам като в изпитната комисия на международния борд. Въобще много неща. Също така преподавам към Международният колеж по козметична хирургия. Професор съм към Холандски университет. И така нататък. Това са все постижения, които се базират на общата работа на всички наши колеги. Естествено, аз като председател на това дружество съм малко по зачетен от колегите в чужбина, но това е една дейност, която целта е да разшириме нашата сфера на познание и на влияние в международен мащаб, да уеднаквиме стандартите между Америка, Европа и България и по този начин нашите пациенти да получават най-доброто. Как става това? Чрез запознаване с научните постижения. Любопитно ми е, то определено мъжете, които променят нещо, са по-малко от жените, но дали се страхуват по-малко от жените, когато им се наложи така да се разкрасяват или нещо подобно? Може би какви зони на подобрение, които предлагам за жените. Ай, те си имат слаби зони на подобрение, които са така чувствителни. Мъжете по-малко се интересуват от външността си. Те се налагат с характера си, с познанията си, с воденето на бизнеса, в хващането на нещата в свои ръце. По-рядко идват, интересуват се повече от корекция на носа, от управление на излъчването, т.е. корекция на ъгъла на очите, на очния сегмент в горната част на лицето, премахване на масната тъкан от корема, паласките, където най-много натрупват мъжете. Някои се интересуват от попълване, сгъстяване на косата. Това са основните теми на мъжете, но мисля, че еднакво се страхуват пациентите. Даже бих казал, че може би мъжете по-рядко го показват, но жените са много по-емоционални. Някои от тях
тръгват към операционната, пък почват да припадат психически, пък се връщат, пък чакайте, не съм, като че ли не съм решила, тогава ни казваме, че би трябвало да дойда друг път, ако, тъй като не са мотивирани. Ние би трябвало да оперираме единствено мотивирани пациенти. Пациенти, които го желаят. И затова емоционални са и възгласите след като се видят в огледалото веднага след някои изразяват пълно щастие, пълно съвпадение на очакванията с това. И други са по-резервирани. Казват, че трябва да свикнат с новата си външност. Но да, това са емоции, действително. Всяка операция, колкото и минимализирана да бъде тя, това, което трябваше ние да кажем, какво значи козметичност, т.е. естетика или козметичност на резултат, това е да няма белези. Това иска всеки пациент. Да няма белези, да е разкрасен, но да не личи. Т.е. той да може да се върне в обществото максимално бързо. И това е нашата цел, да създадем минимализирани манипулации, които да дадат същият резултат, да дори по-добър, отколкото голямите операции, които водят до тотална травма на пациента, който трябва да чака с седмици или с месец за възстановяване. Това е много травматично за цялото семейство, за обществото, за напускане на работа за дълго време и така нататък. Общо взето, козметичната хирургия постигна едни върхове благодарение на много бързото развитие на технологиите. Ние сега разполагаме със съвършени технологии във всяка сфера на нашата дейност. Усъвършенства се инструментариума, усъвършенстват се нашите познания, интернационализират се. В момента ние не работиме само на българско ниво. Ние приемаме всичко най-добро от целия свят. Аз ходя всеки месец, моите колеги ходят също, някои по-рядко, някои по-често. Хората трябва да се запознават с най-новите продукти на промишлеността в тази насока, тъй като има съпътстващи изложби на всеки конгрес, на всеки курс, да присъстват на курсове, да дават цялото си време. Козметичната хирургия е цялостно ангажиране на личността 24 часа в денонощието само с тези проблеми. Не може един човек, аз тъй като първите две години работех паралелно като ръководител на клиниката по изграждане във Военно-медицинска академия в частният медицински център. Това е страшна преумора. Човек няма време да обърне внимание нито на едното, нито на другото, нито съответно в едната област, достатъчно, нито в другата област. И затова се наложи да избирам. Аз избрах красотата. Това е първото ми идване в България и по принцип страната, която най-много ми харесва е тази, която не познавам, защото аз я преоткривам и изучавам. Но дох тук, за да посетя моят добър приятел доктор Николай Седев и не искам да видя само забележителностите, искам да видя и хората, как живеят и защо живеят така. Първият ми контакт тук е с няколко чаровни дами в клиниката, които харесват естетичната хирургия. Сигурно ще ме попитате защо се харесва естетичната хирургия. Аз съм прочел доста статии и книги по този въпрос. Има една определена статия за красотата, в която се казва, че желанието на жената да бъде красива е нейното желание да бъде обичана колкото се може повече. Не е за да бъде надменна, съвсем не. Красотата е оръжие, а усмивката е стрелата, така казват англичани. Желанието на жените да бъдат красиви ги кара да се стараят да изглеждат като деца. Ако питате една жена защо използва червило, руш, пудра, тя ще ви каже, че го прави, за да изглежда красива. Но тя не знае защо, а всъщност гримът помага на жената да прилича на малко дете, защото децата имат червени устни, защото те имат червени буски, бяла и гладка кожа, дълги мигли, къдрави коси и така. Ако приличат на дете, мъжете винаги са обичали децата, а и кой нормален човек би сторил нещо лошо на дете. И така, в съзнанието на мъжа той ще обича жена си още повече. Тайната на красотата е тайната за да си обичен и да имаш облик на дете.
Малко носле, малка брадичка, изписани вежди, също така и гласът. Изражението на лицето и това, че жените се държат понякога като деца. Наполеон казва, че жените имат две основни оръжия – сълзите и гримът. Те плачат като децата, гримират, за да приличат на тях. Мерлин Монро е знаела това много добре и тя казва, че мъжете са големи късметлии, защото знаят за тези две тайни оръжия и са късметлии, защото жените не могат да използват и двете едновременно. Преди време естетичната хирургия беше само за богати хора, сега ние искаме да има красота за всички. Ние демократизираме и защото красотата е дар от природата, някои хора са красиви, други не. Богатите хора компенсират липсата на красота с грим и бижута, както бедните не могат да си позволят и затова ние правим много корекции на ниска цена, отколкото една корекция на висока цена. Също като китайците и техните стоки. Моят офис в Париж е на популярно място, не е луксозно, а за обикновените хора и затова никой не се страхува да дойде и да ме види. По този начин аз правя много операции и получавам все по-голям опит, защото пациентите ми могат да си го позволят. Първо много се радвам, че съм тук, срещнах много приятни хора, дойдох тук за да се запозная с вашия начин на живот и да разменя идеи и опит с моя приятел Николай Сердев за тези интересни операции, които ще практикувам и аз. Така ще повиша моята професионална ефективност, както казват англичаните, колкото повече знаеш, толкова бързо ще стигнеш. Това е вярно, защото най-голямото съкровище е в главата ти и никой не може да ти го отнеме. Затова съм щастлив да науча нещо повече, което остава за цял живот. Не съм млад, но все още се уча и съм щастлив от това. Един мой приятел казваше, преди време бяхме млади и красиви, сега не сме млади, а само красиви. Пишете това, което ви интересува, пишете за това, което ние сме пропуснали да ви кажем. Пишете за това, което доктор Сердев е казал и би искал да каже, така че очакваме вашите въпроси до следващия четвъртък от 18 часа.